Близо 4 години продължава засилената научно-изследователска работа по проект „Подобряване на научно-изследователския капацитет и качество за международна разпознаваемост и устойчивост на Техническия университет София“. Проектът е един от най-значимите за развитието на научния потенциал и международната интеграция на университета през последните години. Благодарение на работата на 29 научни групи, университета се доказа като търсен партньор от индустрията с редица разработки. Това, което е особено радващо за нас, е фактът, че направихме иновативни решения, които намират пряка реализация в индустрията и водят до подобряване на различни аспекти от човешкия живот. Било то чрез редица индустриални решения, така също и чрез решения, свързани с подобряване на човешкото здраве и биомедицината. Този проект ни изнесе на ниво да трансферираме технологии, които сме създали директно в помощ на бизнеса. А от друга страна пък ни подпомогна много и за нашето международно развитие и видимост. Развихме доста млади хора, привлечени от възможността да правят интересни, иновативни и дори крачки в неизвестното, което е нов елемент от развитието пък на човешкия капитал, което е в крайна сметка ключово. Този проект изигра ролята на катализатор, който да доведе до едно обединение, една синергия между млади и нови изследователи, между трансфера на старите технологии, замяната им с нови и техния трансфер към индустрията. Всичкото това, включително и въведено в образователния процес, ще позволи наистина нашата страна отново да стане не само технологичен лидер, но и да заеме своето достойно място на картата на тези развити в технологично отношение страни. Изследователите от 29-те научни групи представиха резултатите от близо 4-годишната си работа. Благодарение на успешното сътрудничество с водещи и утвърдени изследователи от целия свят, учените от Техническия университет София създадоха редица иновативни решения в стратегически области, като дигитализация и информационна сигурност, изкуствен интелект и индустрия 4.0, зелена енергия, мехатроника и инженерни технологии за здравословен живот. Успяхме да разработим ключови и важни интелигентни адаптивни системи, базирани на изкуствен интелект, които са насочени както към конкретни приложни области, така и към защита на данните и превенция на различни кибератаки. Развитието на модели и технологии, които са насочени към квантови изчисления, постквантови модели, използване на блокчейн технологии, разработване на модели базирани на машинно обучение и дълбоко обучение, насочени към биоинформатика, персонална медицина, анализ на настроения, откриване на фалшиви изображения в посока на киберсигурност, криптографски методи, предотвратяване на кибератаки, анализ на уязвимости в данните. Конкретните резултати са свързани с ионосферните ефекти на слънчевата активност и влиянието и върху критичната инфраструктура. Ще изследваме и върху здравето на хората. Това има потенциал за сътрудничество с сериозни международни институции. А второто е с наземни радиомрежи от типа на 6G мрежи, от типа на LoRa мрежи, от типа на Wireless and Bus мрежи, които имат нужда от задълбочени инструменти за анализ и прогноза. И индустрията има сериозен интерес към тях. Основните научни разработки са в областта на приложението на интелигентното управление и изкуствения интелект в индустрията и медицината. Като в медицината ние разработихме нов подход за получаване на модели с неопределеност на концентрацията на глюкоза в кръвта на пациенти с диабет тип 1. Успяхме една много голяма част от нас да израсне в академичната среда и също така да разширим нашата сфера на колаборация с други университети и други вече създадени мрежи. Ние се гордеем с много неща, но всъщност едно от нещата това е всъщност и полезният модел, който имаме придобит за разработка на система за умно управление на енергията, която съчетава в себе си възобновяеми енергийни източници, различни, следи каква е цената на пазара, решава в кой момент да използва енергия от
от възобновяем източник от мрежата, умно да ги интегрира така, че с минимални разходи да се получи висока енергийна ефективност и общо взето да имат този социален ефект, който хората очакват, именно да плащат по-малко за вътрешен комфорт в сгради. Работната група има сключен договор с индустрията в другото направление, в което работихме. Това са системите за съхранение на енергия BMS. В момента са набелязани на европейско ниво 15 ключови технологии, свързани с чипове, изкуствен интелект, сензори и така нататък. И нашия университет си извоюва мястото да бъде лидер и да бъде в сърцето на така наречената екосистема, свързана с високите технологии в България и в рамките на Европа. Най-много се гордееме с технологията за ремонт на водни централи, в случая на ПАВЕЦ Чаира, подкрепена е с 2 патента. Също така работим върху нова конструкция на автомобилно шаси, от което пък проистече европейски проект. Разбира се, имаме и други постижения, които са повече в научната сфера, свързани с Additive Manufacturing. Създадохме и патентовахме една хибридна система също. Това са трите най-важни, но по-важното е, че създаваме ново ниво. I've been involved in the project for like about 4 years. And so far, our publication record is very good, and we got some external funding. And also, we have collaborated with some local industry, including GlobalFoundries, who has strongly supported this project. And we're going to make some chips using their fab in the near future. Technical University of Sofia is one of the high-level research university in Europe. So this project really promotes the standing of Technical University of Sofia, and I hope with this project we can keep on improving the standing and also help to educate the students to have better capability to, when they graduate and go to the industry and get a very good job and make some contribution to the society. Резултатите от този проект показаха, че когато има инвестиции в наука, те си струват и те са значими, и резултатите на нашите колеги са демонстрация именно за това. Инвестирането в наука е важно, значимо и важно не само за развитието на университетите, но и за развитието на българската икономика и обществото като цяло. И още ключови ползи от проекта. Привлечените над 30 млади изследователи в научните групи. Чуждите учени от Италия, Германия, Колумбия, Финландия и много други страни, които работят съвместно с научните екипи в различни изследователски области. Изграждането на Центъра за трансфер на знания и технологии, благодарение на който университетът разшири своята защитена интелектуална собственост и започна да осъществява технологичен трансфер. Засилената публикационна активност на изследователите в авторитетни световни научни издания. Всичко това привлече интереса на международната общност и доведе до засилване на сътрудничеството както с бизнеса, така и с водещи университети в Европа, Северна и Южна Америка, Азия, Африка. Проектът става пример за успешна реализация на Националния план за възстановяване и устойчивост. Университетът продължава да се утвърждава не само като двигател на иновациите в България и региона, но и като водещ европейски научно-изследователски и образователен център.